аз трябваше да започна да изграждам моя самостоятелен живот в 15 годишен. Защото всеки един от нас има моменти, в които иска да направи нещо, има желанието и мотивацията. Поред мен е основното нещо в мотивацията, самата дума мотивация е мотив за действие. Решението, които вземем днес, някой беше казал, се превръщат в живота ни утре.